Здравейте! Казвам се Иван Миланов и съм първият дистрибутор на Международното училище за инвестиции и финанси ISIF в България. Може би имате пари, а може би не. За тези, които имат въпросът ми, знаете ли как да управлявате? Знаете ли как да ги накарате да работят за вас, включително и в условията на криза? За тези, които нямат, знаете ли как с минимални вложения вие можете да започнете собствен бизнес и да постигнете доходи от хиляди и даже десетки хиляди долари в месец? Отговорът на тези въпроси се намира в Международното училище за инвестиции и финанси. За цената на по-малко от една кутия цигари дневно, вие ще получите отговори на въпросите, като как да управлявам личните си финанси, основа на инвестициите, инвестиционни стратегии, инвестиционни инструменти, анализи и редица други. Всичко това се осъществява от ерудирани преподаватели, които до един са успели бизнесмени в своята област. Лекциите са интерактивни, на достъпен човешки език, с практически приложения и са насочени единствено и само към теб, да те научат как ти да успееш, как ти да постигнеш успех. Успоредно с това се предоставя и инструментариум за правене на бизнес под формата на отделен сайт, стъпкова система под ръководството на спонсор. Така, но се научаваш да управляваш финансите си, в същото време и ги добиваш. Това го няма никъде другаде на света. Има само при нас. Ние сме първите в България, изградихме сериозен, стабилен екип, работиме заедно и заедно успяваме въпреки кризата. Присъединете се към нас. Нека заедно успеем. Благодаря.